un amore grande. Grande come il mondo. Mi portavi la bellezza di un mattino, un sorriso nei miei occhi, un sorriso che oramai non c'è più. Колко голяма може да бъде една любов и докъде се простира тя? Какво е усещането, щом стъпиш на този стадион и защо никога няма да те напусне? Славист не се става, славист се ражда. Това си е любов от малък. Много хора са ме питали, добре, ти що си славист? И аз казвам, защото съм различен от другите. Аз съм играл за много клубове, може би поне 10, не зная, за 20 години професионален стаж, 10 отбора, но наистина Славия сбъдна дори много повече от това, което съм очаквал да бъда като професионалист, и поради тази причина Славия на сърцето ми и ще продължавам да се обичам винаги до живота. Тук винаги има някой. Сред многото история, минала, настояща, бъдеща. Да бъдеш славист не е само вътрешно състояние. Това е състояние на духа. Защото това, което пази жива Славия и до днес, не е просто и само носталгията. Това е гордостта, която също е вид себеусещане, което няма как да придобиеш на сила. Стъпиш ли на стадиона, ставаш един от тях. За тях Славия е едновременно родител и дете, дом и семейство, сила, опека и радост. И всички до един обожават да разказват спомени и вярват, че ще се преживеят още много такива. Това е един отбор, който така винаги хората са го уважавали, феновете са го уважавали. За себе си знам, нали, как съм се чувствал, когато съм играл в Славия. Има така доста хубави моменти. Периода, който съм изкарал тук като футболист, беше удоволствие да си играе. Аз съм такъв, взимам от живота това, което ми дава. Всичко, което ми дава, гледам да го взема, защото живота е кратък и минава бързо. И човек трябва да се радва на това, което има. Но пък е хубаво в този живот да се случи със Славия. За мен да. Най-големия матч, който Славия е играла на острова, това е срещу Глазгоу Рейнджърс. Незабравимата 67-ма година на полуфинала за купата носители национални купи на Хемдън парк пред един пълен стадион от 80 000 човека. Което хората, които са взели участие в този матч, казват, че може би връх в кариерата им. What
Тук виждаме снимката на, може би, за по-младите фенове като нас и хората, които са от нашето съвремие, може би най-силният отбор на Славия. Края на 70-те и началото на 80-те години, за който ние твърдиме, че 2 години беше реалният, моралният шампион на България. Тогава имаше една отнета титла от ЦСКА с един скандален матч във Враца. С един много сериозен резултат, четвъртфинал за купата на националните купи, загубен реванш в Холандия от Фейенорд. Тук виждаме легендарни футболисти като Андрей Желясков, знаете, направи голяма кариера в Холандия, игра с Кройф, шампион на Холандия. Ваню Костов, един позабравен, може би в България, голям футболист, който емигрира в Португалия, игра за Спортинг и продължава да живее в Португалия. Не искаме да го поздравим, той не си идва в България, но славистите не са го забравили. Тук говориме, разбира се, за легендата на Славия Чавдар Цветков. Направил последствие кариера години в Австрия, Виена. Говориме и за ред други играчи, като Ботю Малинов, като Жоро Минчев, като Павлин Димитров, като Хайдарлиев, като покойния Кимбата и Иван Илиев, нали, централния защитник, Гугъл вратаря, Илия Величков, голията и, разбира се, легендарни треньори. Отборът е легендарен. Отстрани Легия Варшава, Славия Прага и няма да забравим победата срещу Фейенорд на Васил Левски. Това е новия календар за 2012 година на детско-юношеската школа на Славия, която е голямата гордост на футболния клуб и на славийската общественост. Значи, на този календар виждате 21 отбора от 1993 до 2002 година деца. Славия разбива абсолютно във всички години, във всичките възрасти. Формации някъде има и по 3 отбора. Това, което е характерно, че това са на тази снимка 530 деца. Гордостта към момента е, че елитната 19-годишна юношеска дивизия в България се лидира от Славия и елитната 17 години дивизия също. Лидер е Славия, води във временното класиране, говориме на републиканско ниво. Преди Левски, преди Литекс, това е нашата голяма гордост и оттам чакаме новия Благо, новия Чавдар, новия Митко Рангелов, разбира се, и има голяма подкрепа както от ръководството, така и от феновете. Посещават се мачове, има много добри условия, както изкуствено, така и тревно игрище. И това са нашите надежди, които ще бъдат максимално подкрепени. Хубаво е да видиш как децата идват и се радват, когато играят футбол. Независимо от това, че нали, в момента времето е студено, но на тях това не им пречи. Една от главните причини според мен е това, че
имат нормални условия в това време на годината да играят в футбол. Терените са почистени, добри са да играят. Трябва да идват да играят с желание, да идват с... нали, да обичат футбола. Това да не има в тежест, да чака с нетърпение да дойде тренировката и нали, пожелавам им, който така иска и обича Славия, да играе Славия. Никой не държи ние на сила тук. Който има желание да носи бялата фанелка, е добре дошъл. Аз съм юноша на Левски, но всичките ми мечти, свързани с футбола, са свързани с Славия. Разбира се, Левски ми даде много, отбор, който все още обичам, но с Славия нещата са съвсем различни. Успях да се развия като професионалист, стигнах до национален отбор и оттам в чужбина, така че всичко хубаво около моята съдба е свързано с Славия и аз се радвам, че сега имам възможността да бъда част от треньорския екип и да споделя моят опит с децата, които се обучават тук. Знаете, футбол е религия и независимо от климатичните условия, независимо от страната, независимо от икономическото състояние на конкретна страна, навсякъде футболните игрища са пълни. Смятам, че не на последно място тук имаме добри условия и това привлича малките деца. И съм убеден, че в близко бъдеще школата ще се развива и още и ще бъдем водеща сила в създаването на таланти. Много искам да кажа на хората, които си седят вкъщи и не идват на стадиона. Много лесно да си привърженик на голям отбор, който винаги побеждава. Това е изключително лесно. Нека да видим, в Англия има толкова малки клубове, без никаква футболна история, но стадионите са ми пълни. За тях това е един празник. Футболът, вярно, е по-добър, но пък ние сме Славия. Най-старият столичен отбор и в България. Затова нека да идват хората на стадиона. При нас няма ексцесии, говоря като фен, не сме като другите отбори, знаете, които няма да ги коментирам. Нека заповядат с деца, с жени. Нашето знаме, чиста е нашата съвест. Легенда в бъдеще време, това е нашата Славия. О, само Славия! Тук са ми най-добрите приятели, тези, с които празнуваме празниците, тези, които, когато имам проблем, също и на тях се обаждам. Когато след мач се веселиме или заедно тъжиме понякога. Защото много пъти сме плакали с мач, много пъти сме се веселили. Това е идеята, Слави. Защо на стадиона, не в механата? Защото в механата всеки може, пък на стадиона трябва да си с теб човек, за да успееш да се забавляваш изтънчено на стадиона. Не е толкова лесно. Това е приятелството и идеята. Тук много мои приятели менажират други спортове, като баскетбол, като хокей на трева. И мисля, че се правят много добре и те са с огромни славийски сърца и това е водещото. Приятелките ми също, приятелите ми мъже, с които ние нямаме никаква разлика. Дали сме жени или мъже, при нас абсолютно никакво значение няма. Аз за тях съм както всяко друго момче техен приятел. Когато имам проблем, винаги те са едни от първите хора, на които се обаждам. Независимо дали са на 18, на 50, на 70 години. Аз съм трето поколение славист
Не съм имал избор да стана друг отбор и не съжалявам. За мен е много голяма чест да съм славист. Гордея се с това нещо. Аз винаги съм бил различен. Много е лесно да си от отбора, който винаги е победител. От масовостта в България модерно си от масовостта. Винаги от масовката. Много е модерно това нещо. Мене това нещо супер много ме дразни. И за мен още един път казвам, много голяма чест е да съм славист. Се надявам Славия от тук нататък да ни радва и така да имаме повече успехи, за да може тук тия деца, тук ги има по плакатите на места, от школата да стават слависти, а не да се червенят и синеят. Защото това не е лесното нещо, да си от Левски или от ЦСКА в България. Друго е да си от един отбор като Славия, който в исторически аспект е постигнал много и ние затова се гордеем, че сме от този отбор. До ден днешен и ние докато сме живи, Славия ще има и се гордеем докато сме живи и сме тук на този стадион, на всеки матч. Живот и здраве! Ние сме верни и винаги гледаме да сме тук и да подкрепяме любимия отбор. Колкото и, нали, не винаги да се получават нещата, но важното е да сме тук и да вярваме, че ще победим. Не съм гледал мач на Славия по телевизията, защото съм ходил. И ние така. Аз не мога да си представя матча, ако е в събота или в неделя, като сутринта, като се събуда. С нетърпение очаквам да сложи шала и тръгна към стадиона. Това си е едно място запазено лично за мене си, като егоизъм. От цялата седмица имаме 2 часа, които са лично за себе си, далеч от семейството, от колегите, от работа. Само с приятели. Фенове на Славия. Цялото ми семейство, всички жени сме от Славия. Мъжете не се интересуват от футбол. Само жените. Аз, сестра ми, майка ми ходиме на мачове на Славия. Un amore grande. Тук има факсимиле от протокол номер 1 на първия отбор в България, спортен, футболен отбор, който все още съществува под същото име в историята. Това е протокол номер 1 от 10 април 13 година, където около 20 учредителя, това са били главно гимназисти, са се събрали на полето до руски паметник и са създали отбора, наречен Славия. И Славия е създадена и не е преименувана от тогава, с може би някакви малки изключения по комунистически, там с някакви надбавки и така нататък. Хората са се подписали. Нито един друг отбор в България, ние претендираме, не притежава документ, в който в първия момент с доказани подписи, с доказани учредители. Значи първият председател бил сина на Димитър Благоев. Тук има различни хора с различни политически убеждения. Характерно е, че тук е примерно дядото на Васил Петров, певеца, на Жени Калканджиева, дядото също учредител. Интересното е, че един от учредителите на Гешев, на полицая Гешев, брат му. И този протокол е фактически първият документ от протоколната книга на Славия и може да се каже, че документите, които разполагат дружеството, футболния клуб от 13-та година до средата на 20-те години, са основа на съвременната футболна история на България. Значи клубове като Тича, Риса наследника Черно море, като Ботев, като Левски, ще им бъдат предоставени такива материали, за да се докаже, тъй като някои от първите писмени документи за историята на тези клубове е именно кореспонденцията с Славия. Това още един път показва нивото към този момент на организираност и естествено на нивото на интелекта на хората, които са създали този клуб. Всичко е било абсолютно документирано и най-вече запазено, което е сега тук в архивите на футболния клуб. И ние с това се гордеем. Никой не може да пренапише историята
От тази история, която ние разполагаме, се вижда, че това е най-стария клуб, който е създаден като спортен футболен клуб. Не е бил гимнастическо дружество, не е бил туристическо дружество. Какво притежава човек, освен самия себе си? Любов? Сила? Казват, че е силен този, който обича истински и затова никога не пада на колене. Дори и света около него да се сгромоляса. Чувствате се слаби или ви липсва вяра? Подарете си от тази, която намираме тук. Тя е бяла, чиста и топла, даже и през зимата. Нарича се Славия.